Българският сериал "Столичани в повече", стартирал през пролетта на 2011 година, пленява зрителя със своя неповторим сюжет, блестяща актьорска игра и високо качество на продукцията. След близо 2 години и 4 сезона в снимки, зрителският интерес към продукцията на българското телевизионно кино е все така нестихващ. Какво се крие зад успеха на най-гледаната комедийна драма в България, научаваме в репортаж "Зад кадър". Влизам на снимачната площадка, а тя е като някаква сложна машина, а всички участници в снимачния процес са като запчати колела на часовников механизъм. Без значение от размера и задачите им, без който и да е било от тях, машината спира да работи. Какво е това? Слайдер. Питам един от осветителите дали настоящата му работа е тази, за която е мечтал. Не, така се случи. И с какво друго би се занимавал, ако не е с кино? Спортист. Асистент-режисьорът Николай Грозев сподели, че всички на снимачната площадка работят по 12 часа на ден. Неочаквано ставам свидетел на изморената от дългия снимачен ден Стоянка Мотафова, която хваща ръката ми, за да се задържи. 5 минути по-късно баба Марийка вдъхва нов живот на актрисата и тя пристъпва към снимачния сет, обладана от магията на киното. Питам Николай Грозев какво е киното за него. В момента е живот. На въпроса ми дали винаги е искал да се занимава с кино, асистент-режисьорът отговаря. Аз съм се занимавал без да съм го искал. От 15 годишен съм в киното, едва ли нещо друго.